Занимавам се с спорт, с планинско бягане и лека атлетика. Бягал съм с дизела и съм доста притеснителен. I'm hurting, baby. I'm broken down. I need your loving, loving. I need it now. When I'm without you, I'm something weak. You got me begging, begging. I'm on my knees. Аз искам да тичам с тебе. Да. Подозирам, че имаш шанс и ти казвам да. Благодаря. Казвам да. Ompio andrai farfalone amoroso, notte giorno d'intorno girando, delle belle turbando il riposo, Narciseto adoncino d'amor. На мене ми е интересно, така че аз казвам да. От мен имаш също да. Благодаря. Имате да. А ето и още един мъж, който иска да става оперен певец. Йой, съм свет! Кой стои пред нас на сцената? Теодор Батуров от Хасково. Ветрове гонят ме през сочните клади. Ако съчи разбира, без пощада да душата ми млада. Човека изпя Лили Иванова ветрове. Направо ма пръсна. От мен имаш. Да. Имате страхотен глас. От мен е да. Да, продължаваш напред и ще те следа много внимателно. Мъжете си свършиха по мъжки работата и продължават.